Уважаеми съграждани, гости на града, за мен е привилегия да ви представя нашия настоящ гост. Писател, издател, икономист, програмист, влиятелник, успоредно с това ярък пример за човек извън матрицата. Той от малкото разпознаваеми личности в общественото пространство, които постоянно апелират към четенето на книги. Замислили сте се върху стихът от Библията в начало бе Словото. Не хаоса, не силата, не хляба, а Словото. Нима ако нямаме способност да мислим, разсъждаваме, да се изразяваме, можем да си наречем здрави хора. Бихме били като притежатели на най-богатата библиотека, но без способността да четем. Няма да бъде пресилено, ако обявя темата за интелектуалното здраве като фундаментална, и то не само за този фестивал. Намираме се в зала Възраждане. Възраждането е един много специален период от нашата национална история. Сещате ли се кое събитие се смята като начало на този период? Да, сетихте се веднага. Нашият ренесанс започва с написването на една малка книжица. И така, за малките неща, които водят до колосални резултати, за словото, записаното слово, за книгите на Добри Божилов, за генетически заложената потребност на българина от просвещение и, разбира се, за интелектуалното здраве, има думата нашия скъп гост, който можем да кажем отговорно, че е за първи път с тези си книги тук сред нас наживо. Благодаря ви, че сте тук. Още веднъж добре дошъл на нашия гост. Заварил. На тая трибуна съм малко като политиците. Обикновено срещите ги правим в по-малки зали. Благодаря на всички, които уважиха поканата на организаторите. Темата наистина е интересна. Тя малко се различава от класическото представяне на книги. По-скоро се опитва да обхване един по-така широк въпрос за интелектуалното здраве, което е много важен въпрос с оглед на така влошаването на интелектуалното здраве под натиска на така чисто пазарните механизми, които не предполагат икономиката да има нужда от прекалено много мислещи хора, и също под натиска на технологиите, които взимат голяма част от времето на младите хора и ги откъсват фактически от четенето на книги и от други подобни дейности, които развиват интелекта. Така че темата е много важна, и макар че в началото аз се чудих как точно ще представяме книги на фестивал на здравето, но с организаторите успяхме да намерим тази тема, която наистина е важна. И в началото искам да започна с... Като дойде прехода и почнаха да дават първите, така по-свободно, първите американски репортажи от CNN, от западните медии. И тогава ми направи впечатление един интересен репортаж, посветен на това защо има голяма престъпност в Ню Йорк и там снимат някакви чернокожи. И един от тях, без образование, без нищо, каза нещо изключително мъдро, без да се усеща. Той каза: пазарна икономика, пестим от образование и отгледахме поколение от наркопласьори и престъпници. Действително той илюстрира периода на 80-те години в Америка, известен като рейганомика, когато в едно с много други успехи, които са постигнати в държавата, са постигнати и някои откровени глупости от типа на това да се правят много сериозни икономии от образование в държавните училища, което оставя голяма част от така по-бедните слоеве без образование, и те съответно след това влизат в престъпния контингент, или както
черните в Америка обичат да казват, какво може да прави един негър от гетото, освен да продава наркотици и да пее рап. Нали, това е така, илюстрирам ви до какво може да доведе прилагането на чисто хипер така пазарни механизми по отношение на нещо като дългосрочна инвестиция, каквото е образованието. И то говорим за най-богатата по това време страна в света, току-що спечелила студената война. Виждате, не успява да си образова населението, така да се каже, най-бедните, и след това се чуди защо има престъпници. За съжаление, същия модел на поведение, да минем така към България, се случи и тук. Ние почнахме да копираме западните модели на образование, което е супер странно решение, при положение, че през 90-та година, когато за пръв път влязоха тестовете за интелигентност в България, ние се оказахме на второ място в света. Само Израел се оказа по-образована и по-интелигентна нация от България. Аз също лично съм се докоснал до това. Аз тогава учех в технологичното училище електронни системи, това в София. И тогава при нас за първ път, нали, дойдоха тестовете за интелигентност, и там абсолютно всички ученици, от дори най-слабите ученици, които получаваха по-ниски оценки, изкараха над 95%, което се счита за някакъв космически резултат по принцип, като средносветовно ниво. Тоест, ние сме имали към онзи момент, говорим ранните 90 години, много високо ниво на образование, добри учители, реални резултати. И защо решихме това образование, което се класира фактически на световно ниво, да го реформираме, и до ден днешен никой не може да ми обясни защо го направихме. Но към настоящия момент ние сме някъде около 50-то място по същия показател, за да се съпоставим, и ще го ползваме по коефициент, среден коефициент на интелигентност. Тук има една добра новина. Македонците са точно след нас. Тоест, доказва се, че българи и македонци сме горе-долу един и същи народ. 51-и, 52-и, нещо такова има. Така че това е добрата новина. Лошата е, защо от второ място се озовахме на 52-о и там някъде назад, заради следването на грешен опит. Ние не вярваме на собствените си възможности и следваме някакви штампи външни, които не ни се отразяват добре и които дори можеше да видим, че и дори в Америка не се отразяват добре. И сега в момента ситуацията сме стигнали до някаква пълна гротеска в образованието. След малко ще приключа с образованието, за да не ви отекчавам, така ще минем към други теми, но в момента сме някаква пълна гротеска в образованието, защото сме стигнали до ситуация, в която учителите са зависими от учениците, а не учениците от учителите, а то трябва да е точно така. Нали, смисъла на образованието е да се промени нещо в човека, да се скулптурира, да се оформи той по някакъв модел, който считаме за добър. Вместо това, учителите са зависими от учениците по линия на тази супер пазарна система, парите следват ученика, т.е. учителя не може да се скара на ученик, не може да го изгони от училище, не може да приложи никакви санкции, защото той ученик ще отиде в друго училище и съответното училище ще загуби държавната субсидия, която е за този ученик. И в резултат на това виждаме ученици дори хванати с сериозни провинения, в пияно състояние, с наркотици, не ги изключват от училищата, няма елементарно наказание. И фактически учителите и образователната система не може да изпълни функцията си, тя да променя учениците. Вместо това се получава обратното, учениците променят образователната система, което разбирате, че води до глупави резултати, които ги виждаме. Така че започнах с рейганомиката, минах през реформите в България и стигаме до днешната ситуация, в която образователната система не може да си изпълни напълно функциите, каквито е имала в миналото и се е справила добре. От друга страна, младите хора са под голям натиск на всякакви изкушения, свързани с високи технологии. Аз самия с това се занимавам, с програмиране, с компютри. Разбирам за какво става дума. Много е трудно млад човек да му кажеш, чети книги, вместо да играеш игри. Просто съотношението на удоволствията е различно.
И в резултат на това младите хора и поради лошо образование, и поради натиска на прогреса, така да се каже, оглупяват. За съжаление, така се получава, че при младите хора не се развива мозъка, а той се развива чрез действие като четене, а не чрез действие като игра на компютър. И съответно те губят интелектуален потенциал. И за да разберете в пълна степен за какво става дума, ще ви кажа, че дори в това имаме така злощастен опит от миналото, не само ние, а целия свят. През 80-те години се появиха, края на 70-те, началото 80-те, по света се появиха масово видеомагнитофоните, видеокасетите, т.е. масово се появи домашното кино. Можеш да гледаш филм вкъщи. Появиха се видеотеки и така нататък. Аз самия съм имал такова устройство и знам какво пристрастяване беше, не мога да се отлепиш от него и така нататък. Но тогава, поради атрактивността на видеокасетофоните, също има намаляване на четенето на книги и тогава, забележете, умните хора от онова време казват следното. Ние отглеждаме поколение от видиоти. Видео идиоти. Това на Запад го казват учени, философи, специалисти. Казват, ние отглеждаме поколение от видиоти и след време ще платим сметката за това. И това поколение от 80-те години, т.е. моето поколение, аз съм 75-та година роден, 80-те съм бил ранен така ученик, поколението от видиотите в момента управлява света. И виждате до какъв хаос нашето поколение доведе света. Ние изобщо не можем да се мерим с постиженията на предното поколение управлявало света, което все пак успя да ни предпази от ядрена война, макар че противопоставянето беше много по-голямо, успя да възстанови Европа и Япония, включително след Втората световна война, успя да създаде някакъв нормален международен ред. А поколението на видиотите, не се изразявам само за България, по принцип по света, в момента управлява света и виждате, че ние се намираме в постоянна криза, постоянно избухват войни заради някакви откровени безсмислици и глупости, проливат се кръв, продават се оръжия и изобщо личи си, че днешните политици, така лидери, не са от ранга, например, на Хелмут Кол, на Франсуа Митеран, изобщо не говорим за генерал Де Гол, за Ричард Никсън, Рейган и така нататък. Тоест, виждате, може би до някъде ефект от видеотизацията през 80-те години и в момента имаме нещо подобно, свързано с компютърните игри и виртуалните развлечения, което само след 10-15, може би 20 години, това поколение, което в момента така стои пред компютърните монитори, то ще поеме управлението на света и се притеснявам да не се окаже по-зле дори от видеотите. Да, идиокрация, видиоти и така нататък. Сега, искам да се спра на още един аспект на така интелектуалното здраве, а именно пазарния аспект. По принцип, пазарната икономика поне до сега нямаше нужда от мислещи хора. Пазарната икономика оптимизира процесите в краткосрочен план на база на конкуренцията и на съперничеството, на борба за ресурси и така нататък. Някак си се движи обществото. Пазарната икономика няма интерес от дългосрочни инвестиции, каквито е образованието, защото тя има интерес от прости работници, които след това да са потребители. Тоест, хората, които не четат книги, а се подмамват по първосигналните послания на пазарната икономика, всъщност са като в онзи филм Матрицата, както каза героя. Матрицата е филм, сложен пред очите ти, за да не виждаш реалния свят. Тоест, пред нас е сложен филм на фалшиви ценности, сред които безспорно не е мисленето, защото чрез мислене ставаме различни хора, а не просто обикновени потребители. Тоест, нас пазарната икономика ни оформя като
чисто обикновени потребители, които да ходят по цял ден да работят в фабриката и след това да ходят да си похарчат парите за стоките на същата тази фабрика и на други фабрики. Това е модела, който не изисква много-много акъл. Проблема е, че това в момента води, ще доведе до проблем и за самата пазарна икономика, защото твърде много навлязоха автоматизираните системи, роботизацията и изкуствения интелект. Аз точно в тази област се занимавам, имам един проект, който се казва Лаборатория за изкуствен интелект. Това е извън книгите, като професия. Страшно много дейности се изземват от компютрите и от изкуствения интелект и излизат анализи колко много работни места ще бъдат унищожени по този начин. Но като човек, който се занимава с това, мога да ви кажа, че има една област, която все още никой, нито аз, нито някой друг, нито ChatGPT, нито някой друг може, нито има идея как да го направи, да измисли това. Това е въображението. По никакъв начин, никакъв изкуствен интелект, никаква технология не може да симулира и да замести въображението. Тоест, в бъдеще пазарната ниша за хората, където те не могат да бъдат изместени от машините, ще остане въображението. А въображението се тренира чрез различни видове дейности, най-простата от които е четенето на книги. Защото човешкият мозък не може да възприема текстово съдържание. Той не разбира текста, който четете. За да го разбере, той трябва да го преобразува в абстракция, в нещо визуално. Тоест процеса, когато вие четете една книга, вие не разбирате текста, а вие го преобразувате в нещо, което си представяте и едва след това мозъка го възприема. Ето този процес на преобразуване всъщност тренира мозъка и така се развива като така, мозъчна кутия, като високо интелигентна машина и се развива въображението. Тоест хората, които четат книги, могат да бъдат в бъдеще конкурентни на трудовия пазар в нишата, където, в професията, която ще изисква някаква форма на въображение, където технологиите няма да могат да ги заместят. За съжаление, масовото нечетене на книги води до осъкатяване на младото поколение точно в тази област. Тоест, това, от което ще има нужда в бъдеще като работна сила, именно мислещи, интелигентни хора с въображение, това днешния капитализъм, стремящ се към елементарни послания, да отглежда прости работници без много мислене, всъщност усъкътява следващото поколение, което няма да има какво да работи. И тук ще ви кажа една шега, която вчера прочетох, за да разберете до каква степен високите технологии започват да ни изместват. Вчера прочетох следната шега, нали, обучават едни изкуствени интелекти да управляват автомобили, т.е. бъдеще може да няма нужда изобщо от шофьори на камиони, на таксита, на коли и така нататък. Но за да разберете до каква степен се е развил там изкуствен интелект, вчера гледах едно клипче, пускат две коли една до друга да се движат. Нали, се управляват изцяло от роботи и по едно време едната кола умишлено засича другата. И аз си казвам, роботите се научиха и на тия човешки морафети да вземеш предимството на другия, щом това вече научиха, нали, да не спазват правилата и да се изтарикатяват, значи и в това напълно ще ни изместят. Така че ситуацията е, че технологията измества хората, единственото им спасение е така бурно, да го кажем, устремно интелектуално развитие. Но най-простият начин за интелектуално развитие четенето на книги е в залез. За съжаление е така. И се получава така неравновесие. Сега ще гледам да не е така много дълго това стъпление. По-скоро да ви дам възможност и да задавате въпроси. Знаете, че аз съм писател, тук съм донесъл да представя някои от моите книги. Някои от вас са ги чели, други се надявам да ги прочетат. Ако не можете да си я купите, казал съм, откраднете я. И това е накратко.
лекцията за интелектуалното здраве. Ако някой има въпроси по тази тема, иначе може да представим нещо и книгите и така. Винаги има така някакви притеснения за първия въпрос, но обикновено стават добри дискусии. Аз само да поясня на уважаемата публика, че днес ще бъде, като се казва, един час без политически въпроси, без политически отговори, коментари. Няма никаква конспирация, няма нужда да търсим такава. Просто е извън формата на фестивала, на който сме, на мероприятието. Ако има наистина желаящи за такива обсъждания, няма проблем да направим, примерно, поканим, заявете го вънка, когато Добри Божилов застане на масичката си, можем да го поканим за представяне на предстоящата книга, която ще излезе Лошите самаряни. Там ще има и политически въпроси, и икономически, и коментари, и дискусии, но мисля, че сега е момент за ред на книгите, въпроси свързани с книгите. Аз искам един да се, имайки микрофона в ръката си, да задам един въпрос. Дали Добри Божилов е бил на представения на исторически книги в някое училище? Тук със сигурност има преподаватели. И би ли откликнал на такъв, ако не, би ли откликнал на такива представения на книги, ако го поканят в час по литература, в час по история, за разговори с учениците, които разбира би било ползотворно? Разбира се, бих откликнал и така със съжаление трябва да кажа, че до момента нито един път не съм е канили да представям книга в училище. Не знам каква е причината. Може би самите учители виждат, че децата малко четат книги и няма да дойде никой. Не знам, ще дойде ли, не знам, не съм ходил по срещи като тази. За съжаление, виждам, че четат предимно хората над 35-40 годишна възраст, по-възрастното поколение. Много малко са малките. Тук виждам едно момченце. Радвам се, че... нали, хубаво. Трябва да се четат книги, трябва да обучаваме младите, но поне за момента наблюденията мисля, че четат по моето поколение и нагоре. Но ако ме поканят, разбира се, ще дойда. Господин Божилов, аз имам един въпрос, свързан пряко с темата на нашия фестивал Здраве и здраве. Тя е за мира извън матрицата. И от гледна точка на вашето знание, какво ще споделите на всички нас по темата? Първо, какво за вас е матрицата и вярвате ли, че има път към мир извън нея и трябва ли всъщност да бъдем извън матрицата? Сега, матрицата според мен не е в момента, не е умишлено явление. Аз не считам, че има някаква конспирация, която да каже да направим хората глупаци, за да ни служат. Не говорим, макар че и подобно нещо се е случвало, първия китайски император, този, който успява да обедини всички там 5-6 кралства и да стане единствен владетел, след като така спечелва всички войни, първото нещо, което прави е да ликвидира всички учители, с което обявява, че образованието ще бъде само за елита, защото когато има образование за масите, то е опасно за империята. Тоест, има го това и това не е конспирация, това е обективен исторически факт. Но в момента считам, че по-скоро наблюдаваме чисто такива пазарни, егоистични механизми за потушаване на образованието, за потискането му. Какво имам предвид? Корпорациите, които, знаете, имат най-много пари, те произвеждат продуктите, които ни продават, те имат огромен ресурс да залеят медиите, обществото със своята информация, с информацията, която те искат. Те имат възможност да държат телевизии, радиа, всичко това, целият този информационен поток. И съответно този информационен поток почва да ви въздейства по начин, който на тях им е изгоден, а на тях им е изгодно просто да купувате продуктите им. А няма конкурентен информационен поток, например спонсориран от държавата, от данъци или от нещо такова, който да казва, чакайте, не е важно да играете хазарт, нали? Не е важно да пазарувате там в хипермаркет, нали? Не е важно, извинявам се, какво ви казва Христо Стоичков, а важно е да четете. Христо Стоичков е голям българин, между другото. Това, че е футболист, не искам нищо негативно да кажа за него. Просто стана една така рекламна звезда. Супер, нали? Но исках да кажа, че важно е не първосигналното послание залагайте или си купувайте кефтаци от не знам си кой хипермаркет, а в доброто послание е трябва да четете книги, трябва да
мислите, да ровите в... Дори в интернет да ровите, има толкова много информация, толкова много интересни факти, т.е. да се ограмотявате един вид знанието да бъде вашия глад. Това го няма като послание и съответно човек като 99% от времето е затрупан от прости елементарни послания, чиято цел е да продават прости елементарни продукти, чисто пазарно качественото съдържание, нали, важните неща минават на заден план. И това е матрицата, която се самообразува по линия на чисто естествените правила. Как може да се излезе от нея? Излиза се, като излезе някой, нали, на такова събитие и каже, интелектуалното здраве е зле. Погледнете фактите. Нали. 90-та година бяхме на второ място в света, сега сме на 52-ро. Помислете в добра посока ли се развиваме. Защо стигнахме до там? Някой накара ли ни да правим глупости или по-голямата част от глупостите сами ги измислихме, защото не вярвахме на себе си? И така, това е пътя. Просто се показва истината. Но истината е и, че в тази зала има около 100 души в момента. А до вечера, като излезе рекламата на FBET или на не знам какво, ще гледат 2 милиона души и от тази реклама всички са доволни. Доволна е телевизията, защото и плащат по 10 000 евро на минута за реклама. Доволен е там Стоичков, че му плащат хонорар. Доволен е FBET, че има хора, които залагат. И кой не е доволен? Той е, дето залага, защото никой не му казва, че хазарта почти винаги губиш и е направен да губиш, а не да печелиш. Губят ти времето, взимат ти парите и накрая ставаш нещастен. Нали? Защото вместо да четеш книга, ходиш в казиното. А ти ходиш, защото по телевизията само това ти казват. Ходи в казиното. Ето това е чисто пазарно, тези краткосрочни бързи интереси за продажби, за бизнес, за пари, те налагат тази естествена, така да кажа, матрица. И вероятно, сега трябва да кажа и какъв изход да се получава, понеже това се получава и в миналото, при затихване на така да кажем нематериалните ценности, при затихването им и при издигането на дивия материализъм, всичко обикновено накрая се стига до някаква обществено-икономическа криза. Война, катастрофа или нещо подобно, защото всички тези глупости, които се натрупват, нерационално поведение, никаква мисъл за дългосрочните интереси, всичко това се натрупва и накрая той изригва в някаква криза, т.е. ще плати... Света така се развива циклично, не се развива планомерно да мислим какво правим и да го правим, а се развива хаотично. Трупат се проблеми, избухва криза, хората се опомнят. Абе, нещо сбъркахме, тогава почват да мислят, защото ги боли, защото имат загинали близки, роднини, защото е паднала някаква сграда при земетресение, бутнал се язовир или нещо подобно в резултат на натрупването на глупости. Това става и хората тогава под натиска така на болката почват да се замислят. Идва някакъв период на осъзнаване, на четене, на образование, мъдрост, разумно управление, след това пак започва вегетирането и така се върти. Та изхода от матрицата, за съжаление, ще бъде чрез някаква болка. Това ме попитахте. Алтернативата е това, което правим тук, но то не може да се сравнява нито с BTV, нито с Нова, нито с... Да, но за ваша информация, Здравей, здраве се излъчва онлайн. И вашата, и, да, лекция бъде, пуснал, да. И вашата лекция ще бъде разпространена на много-много пъти, аз съм убедена в това. Сега е вред на вашите въпроси. Микрофона е ваш. Само молим да не говорим за политика, защото наистина концепцията на фестивала е нашето ментално и физическо здраве и емоционално, разбира се. Заповядайте. Благодаря. Николина Кръстева, Триадна. Открихнете малко от вашия личен живот. Как от програмирането стигнахте до писане на книги? И това не ви ли отделя от природата? Защото отделя много време. От личното ви време. Сега на програмирането, нали, човек трябва да работи нещо, за да живее, така да се каже. От писането на книги в последните години се продават добре, не мога да отрека. Но когато човек започва да пише книги, той не го прави с идеята да печели пари от това, защото почти никой не е спечелил пари от книги. Т.е. човек трябва да си има някаква друга професия, пък вече от книгите, ако тръгне нещо, не е зле. Сега в книгите, аз може би винаги е трябвало да се занимавам с книги, защото аз ги пиша много лесно, много бързо стават, като седна и някак си отвътре ми извира...
явно имам някакъв талант, дарба, не знам как да го кажа, но много бързо пиша книги, на които на други хора могат да им отнемат години. Бедата е, че не съм го правил отдавна. В смисъл, можел съм да го направя още като съм бил на 20, между другото, ако го бях направил тогава, сигурно сега щяхме да сме с Георги Господинов на един хал, защото той е постъпил разумно. Нали, той още от 90-те години пише книги, когато аз можех да пиша, но се занимавах с бизнес, други работи, казвам, къде ще пиша книги, това са глупости, нали, смисъл, човек трябва да изкарва пари, стимулите на капитализма на младия човек. Ето, виждате, той тогава започна да пише книги, има написани, създал си име човека, и, но към довечето, ние сме почти на една възраст, той е 5-6 години по-възрастен от мене, но през 90-те години почти никой не пишеше книги в интерес на истината и фактически той влезе в тази ниша и правилно, нали, успя да се ориентира. Ако аз бях влязъл, сега щях да имам много повече книги, със сигурност, защото аз идеи за книги винаги съм имал, но така отключването на писането стана, гледах по телевизията едно предаване и там обявиха някакъв литературен конкурс за исторически роман и аз реших, викам, айде толкова години се мотая и не правя нищо, дай сега да пробвам да видя къде ще съм между другите. Ще напиша един исторически роман и просто исках да видя къде ще се класира между другите кандидати. И така се роди всъщност тази книга за другата. Тук е обединена в две книги в случая, първата и втората част. Се роди тази книга за другата, която се оказа супер успешна. Много интересна, хората я харесаха. И някак си отведнъж се оказа, че е трябвало по-отдавна да започна да пиша книги. Т.е. всички тези години, да кажем, между 25 и 42, това са 17 години, аз съм ги изпуснал като писател. Аз съм можел да създам много повече произведения, които според мен биха се харесвали, но така потикнат от този конкурс, така той е преля чашата на дългото чакане. Иначе аз преди това имам няколко литературни проекта, които съм почнал и до ден днешен не са завършени. Почваме една книга, стигаме до някъде, зарязваме, почвам друга и така нататък, но в случай така налично на конкурс, на крайен срок, нали, ме потикна да завърша една книга. Тя се оказа успешна и така, фактически след това всичко тръгна като вълна. Нали? Хората искат продължения, други книги. Писах книги и за, така, за забранение да се говори позитивно социализъм. Единствената позитивна книга за социализма в тия 30 години. Издадох една книга на издавана, много интересна, на един бивш партизанин. Не са издали дори през времето на комунизма, защото посочил с пръст кои са предатели, а те вече са се издигнали в партийната иерархия. И разбира се, най-важната за мен книга, макар и не най-важна като тираж, хората четат по-малко фантастика, отколкото история, но това за мен е най-важната книга, Селфи се казва, защото тя обединява, вкарва в нея възгледите за изкуствения интелект и за възможността човек да постигне безсмъртие чрез развитието на технологиите и като, така да се каже, създаде някакъв отпечатък на своето съзнание, което аз наричам селфи, и след време, когато технологиите са достатъчно развити, той ще може да бъде възкресен. Може да се каже, че аз лично съм безсмъртен, така да се каже, защото всички тия книги, те са продукт на моето съзнание и може би след 10 века или там, когато има съответната технология, ще може съзнанието да бъде възстановен. Така влязох в писателския бранш, така да се каже, но си оставам в програмирането също, защото писането не е ясно до кога може да носи пари, докато програмирането си е златна професия, златен дъжд. Не мога да се оплача, че в момента има много добро заплащане на подобни услуги и предполагам, че ще стане още по-добро, защото бъдещето обикновените програмисти ще отпаднат под така напора на технологии като ChatGPT, които вече могат да пишат код, и ще останат тези програмисти, които имат въображение, което по никакъв начин не може да бъде симулирано. Така че това е добра професия, мисля да си я запази. А, дали ме отдалечава от природата? Имаше един такъв въпрос. Ами, не знам, ние от доста време се отдалечаваме от природата. Цялата индустриална революция представлява
отдалечаване на човека от природата, влизаме във все нови и нови етапи на отдалечаване. Не мога да кажа какъв ще е изхода. Мога само да кажа, че според мен опитите за връщане в природата също са замърсени, така да се каже, от нерационално мислене, което се дължи на така, на пак на оглупяване, масово оглупяване. Това е в момента има много псевдоекологични каузи, които зад маската на защита на природата всъщност вредят на природата. Аз го казах в едно предно видео. Планината Витоша е изкуствено залесена след турското робство. Преди това е била напълно опоскана, така да се каже. Там са пускани овчари да пасат овце и така нататък. Не е имало дървета и тя започва организирано. Тоест това, което виждаме на планината Витоша в момента, така хубава зелена, е изкуствено засадено. В момента има теория от типа, че не трябва да се прави санитарна сеч, а природата трябва сама да се оправи с това, така както тя сама опазила Витоша, което не е вярно. Витоша е изкуствено залесен парк. Естествено, че трябва да се поддържа с санитарна сеч, да не се развият корояди и така нататък, да не се разболее планината от тези болести на растенията. Но в момента псевдоекологични каузи има от типа на като падне едно дърво и съхне, да не се мести, защото природата ще трябва сама да се справи с проблема. Всъщност, там се развъждат корояди, които почват да заразяват и здравите дървета. Тоест, виждате как уж се връщаме към природата, но всъщност унищожаваме дори възстановената част от природата поради откровена глупост. Така че не съм специалист по екология, но ми се струва, че и екологията като цяло не върви в много правилна посока. Включително, да кажем, и електромобилите, според мен, не са екологична. Аз още така, аз като учех, беше установено, че няма достатъчно надежден начин съхранение на енергия. Сега измислиха акумулатори на базата на литий, които се добиват в едни мини със страшно огромно замърсяване. То от производството на тия химикали се замърсява много повече, отколкото да караш един дизел, но това се води екологично. Тоест ние замърсяваме повече природата с някакви псевдо такива екологични дейности. Така че не знам докъде ще се стигне действително това скъсване, включително и мое, с природата. Други въпроси? На кого да подам микрофона? Там взема. Първо искам да кажа огромна благодарност на господин Божилов, който днес дойде на нашия фестивал, и да задам един въпрос. Как българските историци се отнасят към вашите романи и защо българските историци, които преподават в училище, все още не са ви поканили? Сега аз казах, че в училище не са ме канили, но трябва да призная, че имам писма от читатели, някои от които казват, аз съм учител по история, примерно, и много ми харесват книгите ви. Сега дали един учител по история може да организира такова нещо или трябва директора, вече не съм запознат с образователната система, но има доста български учители. Учителите са сред четящата част от населението. Те са така островче на интелигентност все още. Трябва да призная, голяма част от моите читатели са учители. Някои от тях казват, аз казвам на учениците си колкото могат да четат книги, но сега тя борбата е до голяма степен обречена, защото компютрите са много по-атрактивни. Така че учители, включително и по история, имам читатели. Сега има в България, колкото до професионалните историци, има винаги има една ревност към произведения на художественото творчество, защото те добиват много по-голямо разпространение от всеки един научен труд и то е нормално да бъде така. След което историците взимат така да се каже някакви елементи от художествено творчество, които очевидно са измислени. То не може да има книга без измислени елементи, нали? Тя затова се казва художествена. И започва да казва, това не е исторически роман, това не е каквото трябва, заблуждавате хората и така нататък. Но всъщност формата на историческия роман е основните, поне този, който аз следвам, основните неща да са верни вътре, основните факти, основната рамка да е вярна, а за украса така да има пиперец, някакви интересни неща. И това е модела, който следват най-успешните исторически автори в историята. Нали, примерно Димитър Талев развива цялото си действие в един град, който не съществува. Град Преспа не съществува. Не знам, знаете ли, но може би хора, които са го чели, не знаят, че град Преспа
в Македония не съществува. Такъв град няма. Той е напълно измислен. Значи ли, че всичко, което Димитър Талев казва в творчеството си, не е вярно? Естествено, че има някаква художествена измислица. Тримата мускетари, нали, изключителен роман, преведен на стотици езици. Естествено, че има измислени елементи вътре, за да е по-интересно, но очертавайки рамката на епохата, той много добре я показва. И не може да кажем, че Тримата мускетари не е исторически роман, макар че е съвсем очевидно, че вътре има неверни неща. Например, изкарването на кардинал Ришельо като някакъв абсолютен злодей. Всъщност той е един от най-успешните френски държавници и така нататък. Така че има известна ревност на академичната общност към, не само към мен, а към всякакви художествени исторически романи, просто защото те получават по-голяма публичност от академичните четива. И тук бих искал да се спра на историята на тази книга «Сенките», която е посветена на Коце Делчев и неговата борба. Тази книга аз съм я написал, без никой да ми се меси, но като идея ми беше подхвърлена от Красимир Каракачанов от ВМРО, който един път си говорихме с него и той ми каза, аз знаеш колко книги издавам тук за тия македонски войводи, за македонските борби, научни трудове, нали, ровим се. Те неговите книги са с така академична достоверност. Нали? Това е истинско академично четиво. И вика, продавам по 50 бройки от тая книга, дори казва, младите активисти на ВМРО не знаят за македонските войводи, не са чели нищо и не мога да ги такова. И вика, дай да направим една книга, която да е по-интересно написана, по-художествено, за да може да хване вниманието на читателите и по този начин да разпространим идеята. И аз казах, добре, идеята е добра, и я написах тази книга, и това в момента е всъщност третата ми най-продавана книга. Тя е около... След за другата и заветът, около 4-5 хиляди бройки се е продала до момента за година и нещо, откакто издадена, което така за български автор е доста добре. Но сравнено с включително книгите, дето той ми даде да ги ползвам като източник там, Забравените войводи на Македония, Тодор Александров, там Дипломатическа дейност на ВМРО, нали, книги, които ще ги прочитат по 50-100 души, в сравнение с тях тази книга, нали, допринася много повече за популяризация изобщо на това какво е било в Македония, за това кой е Гоце Делчев, какви борби са имали, какви успехи са имали, нали, защото ние много хора са чули Гоце Делчев само като име. А никой не знае този човек колко е гениален. Фактически с колко малко ресурси, колко много неща е задминал. Той е постигнал. Той фактически дори задминава своя учител Васил Левски, защото Васил Левски така успява да се справи основно на българска почва, а от неговия ученик Гоце Делчев, последовател, се учат след това подобни организации по целия свят и до ден днешен няма по-успешна подобна революционна организация по света от ВМРО. Те исках да ви кажа, тази книга се роди като идея чрез художествено творчество да популяризираме някакви неща, които започват да се забравят и които учените със своите академични трудове, колкото и качествени да са, не могат да го постигнат. Аз смятам, че идеята на Каракачанов и така моето изпълнение даде добър резултат, хората се замислят, нали, за тези събития, за края на 19-ти, началото на 20-ти век и за не само за така тежкия край на македонските борби, но и за успехите, които са постигани, включително за запазване най-малкото на част от населението, защото има откровени опити за унищожаване, което не е малко, поне да запазиш населението. Така че аз считам, че художественото творчество, макар да съдържа измислени елементи, допълва, то е полезно за историята, историческите романи са полезни, но сега дали академичната общност някога ще ги признае напълно, не знам. И това се отнася не само до мен, има един Цветашки, мисля, че се казваше Токорас, Исто, и той пише ни големи исторически романи, него го плюят, че били измислени и не знам какви. Ами, виж колко хора са го прочели, нали, какво е постигнал по този начин, що не е написал толкова книги, сигурно ги четат хората. Нали, постигнал е някакъв ефект. Научните трудове могат да са само източник за нас, за да вземем основните факти и така да ги направим по-масови. Следващ въпрос. Аз искам да направя един
коментар и един малък въпрос. Аз съм учител в Канада и се прибрах преди 2 години. И понеже съм живял повече в Канада, колкото в България, още не мога да приема буквално, аз ще бъда малко груб, може би, но още не мога да приема затъпяването, тоталното затъпяване, опростяване на българския народ. И аз помня времето, когато Марко Семов и така нататък, когато хората чакаха по 2-3 часа на опашки пред книжарниците. Това го няма в Америка и в Канада. Та, още не мога да се адаптирам, както казах, към това тотално затъпяване, опошляване на българския народ. И изглежда, скоро бях и в една гимназия, преподавах за малко, и виждам, че има някакъв вирус, пуснат в българския народ, да не се говори за политика. Примерно, това е, нали, дори на това е събитие днеска, нали, не кажем, няма да говорим за политика. Ама какво е политика? Примерно в Америка, в Канада, ние имаме предмет. Изучава се политика. Учениците участват в избори, изучаваме конституция, политически партии, така, така, така. А тук в България, не може да се говори за политика. И на мен ми се струва, че това общество, българското общество се е кастрирано и не може да... Ние потъваме от 30 години голямо, това общество потъва. И ние гледаме просто вцепенени, потъваме. Нали, паметници се режат. Да. И исках да кажа, примерно учителя Петър Дънов, нали, би трябвало да знаем, активно е участвал в някои събития. Примерно, той е криел Георги Димитров по времето, когато това се е наказало със смъртна присъда. Ами интересно, защо учителят се активно е участвал в политическия процес до известна степен? Той е имал отношение, имал е човешко отношение. А ние се правим сега да толкова духовни, толкова бели, че ние... аз трябва да се занимавам с материални неща. Всеки тук... Да. Да помоля всеки да помисли как може да преосмислим тая дума политика. Аз казвам, това е живот. Как учителя може да активно да изрази позиция, политическа позиция дори, а днеска в обществените институции, това не може да говори, това е политика. Просто интересно, нали? Вижте сега, аз ще ви репликирам, аз поне не мога да кажа, че не говоря за политика, аз имам един канал, който се казва Влог на писателя Добри Божилов и там общо взето повечето теми са политически, т.е. не може да се каже, че сме политически пасивни, просто се разбрахме това събитие да не е свързано толкова с политика, това беше идеята и не мисля, че става лоша дискусия. На мен ми прави впечатление, че в училищата, нали, също има този вирус да не може да се говори за политика. Интересно, в Америка и в Канада може. Не, че там е обществото напреднало или постигнало някакви по-големи резултати, но аз нямам отговора, но бих искал всички ние по някакъв начин да намерим начин да интегрираме духовното и така нещо политическо да го ангажираме. Да започнем да мислим критическо мислене. Примерно, вие казвате, вашата лекция беше интелектуално здраве. Аз като учител съм го практикувал, съм се опитвал 20 години да го практикувам като критическо мислене. И винаги съм опитвал да напътствам моите ученици да мислят критически, critical thinking, да мислят критично. Та, ако може и ние по някакъв начин да започнем да мислим по-критично. Какво става последните 30 години? Защо потъваме?
Защото аз ви казах защо. Защото част от образователния процес, крайна сметка, е системата на тоягата и моркова. Не можем да отречем това, което се е доказало хиляди години еволюция. В момента обаче е останал само моркова, т.е. ние можем децата само с някакви стимули да ги развиваме в училище. Тоягата не може, защото училището е едно, че има разправи с воинстващото родителство, може да те съдят и всякакви такива. Медиите, учител хсъкън да каже нещо някое дете и медиите му скачат. Едно това, но второ и по-важно е, че училището е зависимо от ученика, а не е обратното. Това е фундаментална грешка на образованието. Работа на училището е да променя ученика, а не да е зависимо от него. И когато училището е зависимо от ученика, тоягата не може да работи и ние губим от фактически част от ефективността на образованието. Тоест, вие не може да накажете слабия ученик, не може да го изгоните за назидание на останалите и така нататък. Аз наскоро бях в Трявна, тук имаше хора от Трявна, ето, и там направо ще се просълза, като видях в това училището, което е тях, нещо като правилник за работа и вътре оценки за поведение. Немарлив, добър, лош, превъзходен, тоест, тогава, преди 200-300 години, хората са се усетили, че трябва да се прави, примерно, оценка за поведение, трябва да играе дървото по задника, както се казва, извинявам се за думата, за да станат хора. А в момента ние едно от първите неща, които махнахме от така социалистическото образование, беше оценката за поведение. Не, че тя толкова добре работеше през социализма, но поне я имаше. Сега я няма тази оценка и не можеш да кажеш на един ученик, че е немерлив, че е лош, че е мързелив, да направиш забележка на родителите. Разбирате ли, не работи така. А се отказахме не от нещо, което е социалистическо, комунистическо, съветско и така нататък. Отказахме се нещо, което от 300 години го имало още по време на турското робство. Разбирате ли, и т.е. по този начин образованието е така лишено от част от възможностите си. Сега вече възможността да има политически предмети в училище, това в България конкретно мисля, че в момента и да искаме не може да го направим, защото обществото е много поляризирано политически и винаги учителя, който и да е той, ще се опитва да вкарва собствените си възгледи над учениците. И да им променя мисленото. А специално в политиката той трябва да им насърчи мисленето, за да мислят те сами, а не да им набива нещо в главите. И поради тази причина е взето решение, не считам, че се спазва напълно, но е взето някакво решение за деполитизация фактически на образователния процес, но не мисля, че това е основната загуба. Проблемът е, че другите предмети не върват както трябва. Не може да изпаднем толкова надолу в математическите дисциплини. Не може тия точните науки да се свеждат до 2-3 останали качествени училища и те някакво наследство от социализма, което още не сме успели да унищожим, въпреки огромните усилия. Аз лично съм се борил за това ТОЕС, технологично училище електронни системи, да не мине по новата демократична система на управление, което беше по времето на Меглена Кунева. Тогава имаше протести, имаше идея това училище да стане в общия кълъп, който влезе. А то се беше запазило по този стария социалистически модел, нали, заедно с СМГ и с още няколко НПМГ, които са така позапазени. И аз тогава се борих, нали, като мое бивше училище, това да не стане. Преборихме се и то се запази. Това е едно училище в момента извън законодателната рамка на обществото. Работи извън закона. Защото закона е разпоредил някакви рамки, които всички трябва да спазват. Ние се преборихме един вид да остане като някакво изключение. И виждате, че и до ден днешен то е едно от най-търсените. Нали, родителите там гледат да си запишат децата. Излизат големи специалисти, отиват веднага на големите заплати. Тоест едно много добро училище, наследство от социализма. Но то таки трябваше да са всички училища. Ние имахме училище към ЗММ-то, нали, завод за металорежещи машини, механотехнико имаше огромен, сега е някакво джудже. Имахме страхотни училища, имахме във всичко, отглеждахме страхотни специалисти, всичко това се разпадна и разсипа. И за съжаление, образованието не допринася за подобряване на интелектуалното здраве. Родителите също не са много активни, трябва да признаем, а трябва да са по-активни. И като цяло интелектуалното ниво така спада. За съжаление, и както казах, ще имаме сериозен проблем, дори чисто икономически. Капитализма ще се сблъска с това, защото единствените работещи професии ще останат тези с въображение,
което се възпитава с учене и с четене на книги. И в крайна сметка, като нямаме работници, които могат да си изкарват заплатите, няма да имаме и потребители, които да купуват стоките, и тогава корпорациите ще изплезат един език и ще кажат какво стана. Защо така стана, че нямаме работници, които да изкарват заплати и да ни купуват стоки? Защото робота не купува стоки. Робота може да произведе само стоката, но не и след това да я купи. На него тя не му трябва. Трябват ни потребители, но това е късогледото мислене до там води. Остават още 5 минути, ми казаха, т.е. още един-два въпроса, може би. А отвънка ще са автографите, да, който искам. Да, не дейте напада господин Божилов тук на катедрата. Той има заделено специално място в фоето, където заедно с неговите книги ще дава автографи, ще отговаря на кратички въпроси. Разбира се, дайте му и време да си поеме въздух, вода. Може си сложите маски, понеже аз чух, че сме в грипна епидемия тук в Габрова. Те са насядали хората, гледам през един, през два, даже и през един ред. Ако няма други въпроси, ще си позволя да кажа една от причините да е Добри Божилов измежду нас в момента на тази важна лекция е не само лична симпатия. Добри Божилов, за разлика от много коментатори и анализатори, е човекът, който дава и решения, конкретни решения. И знаеки исторически опит, нещо, когато веднъж е правено, значи може да съществува, може да бъде направено и втори път. И тук ще му дам като една посока, да кажа, за българското образование. Подема българското образование, то не започва централизирано. То не започва строенето на училища през този период, който в началото споменахме, възраждането българското. Не се отпускат пари от султана за образование на поданиците, а обикновените хорица, селячеството, всички и по-заможните включително, всеки дава от десятъка си осъзнато за просвещение. И се изгражда един невероятно успешен модел, който е уникален. Той ще ме поправи, ако греша. Уникален за света, не само за Европа. И това защо го връщам така от историята, що веднъж е направено, Добри Божилов трябва да мисли какво ще се направи от тук нататък. Да, това действително този резултат, който ви казах, второ място 90-та година като най-интелигентна образована нация в света, той не е продукт само на социализма, макар че там образованието беше държавна политика, той е продукт на така един период на 200-300 години, който почва още от възраждането, още от преди освобождението от турско робство, когато народа сам, осъзнавайки стойността на образованието, започва да го развива. За разлика от Западна Европа или дори Русия, където образованието започва с държавна политика отгоре надолу, графове, херцози, крале започват да правят училища. В България, понеже нямаме собствена държава, това започва да го прави народа отдолу. Той почва да си праща децата в чужбина да се изучат и после да станат даскали. Те действително се връщат, макар че много от тях имат страхотно образование и могат да работят в чужбина на много по-добри заплати, много по-добри условия, но повечето от тях действително се връщат и стават обикновени даскали, даскалчета и почват да ограмотяват младите. Тоест това изграждане на образование без държава, отдолу нагоре и заделянето от скромния залък на българите за децата, това поставя основата на така последващото въздигане, чисто интелектуално, на българския народ. Върхът безспорно е 90-та година. Не знам, ще го стигнем ли някога. По футбол стигнахме четвърто място в света. По интелигентност сме стигали второ. Не знам по нещо ще стигнем ли първо някога, но това беше изключително достижение. Това беше, нали, комбинация от така народен интерес и така идеологическа политика по времето на социализма, че трябва да се развива така наречения социалистически човек, който е всезнаещ, образован, нещо като енциклопедист, инвестираше се много знания. Комбинацията от тези два фактора доведе до този резултат. Да припомня все пак, че 70-те години в България идва и Маргарет Тачър,
преди да стане премиер като министър на образованието и просто остава учудена и изумена от нашите постижения. Така че, както каза господина, каквото сме постигали преди, можем да го постигнем пак. Просто трябва да видим кога ще започне новото пробуждане. Благодаря още веднъж с едно изречение как да запазим мира в света. Еми, ако почнем да четем повече книги, ще видим, че всичко, което се случва, вече е описано. Аз наскоро четох едни цитати, които ги бях чел и преди години, но си ги припомних, които буквално описват случващото се в момента в света. И поглеждам от кого бяха тия цитати, Аркадий и Борис Стругацки. Колко деца от днес изобщо са чели Стругацки, такива мислители, писатели, философи на едно минало време, в които всичко е описано перфектно, такова високо ниво, колко са чували изобщо за тези писатели, те хората са го казали преди десетилетия, ние днеска го живеем, може би ако четем повече, ще... това е първата стъпка. Значи първата стъпка е направена, остава следващите стъпки от всички нас. Още веднъж благодаря на Добре Божилов и до нови срещи. А, благодаря много. Че си направя една снимка с залата. Благодаря. Thank you.